По железопътното трасе София-Бургас ще бъдат модернизирани 6 основни гари, сред които и Старозагорската. Тя ще бъде цялостно реконструирана с европейско финансиране. Ще бъде извършен основен ремонт, ще бъдат подменени всички инсталации и компрометирани конструктивни елементи. Гарата ще разполага с 4 асансьора, за да се гарантира достъп до всички нива на хора с увреждания. Ще бъдат въведени мерки за енергийна ефективност. Това съобщи в Стара Загора министър Росен Желязков. Проектът, който се финансира по оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура, е на стойност 11 милиона, които ще обхванат както сградата с изцяло нова инженерна инфраструктура, с съответната телекомуникация, с всичко това, което се очаква от една модерна гара. И действително този ремонт, който се извършва с помощта на европейска подкрепа, е просто наложителен. За подобряване на железопътната инфраструктура в България са вложени 6 милиарда лева. За този програмен период ще бъде приключена линията в участъка от София до Бургас. Ще дадем една прекрасна железопътна инфраструктура, която да позволи движението на влаковете със скорост 160 км, което ще даде опция хората да почувстват наистина инвестициите, които са направени, че те са направени за тяхна полза и да ползват един наистина добър, екологичен и бърз железопътен транспорт. Проектантите са избрали козирката на ЖП гарата в Стара Загора да бъде жълта, но молбата на фен-клуба на БРО е цветът да бъде зелен. И министър Росен Желязков подкрепи идеята. Ремонтът на гарата трябва да приключи до май 2021 година.